Здравейте, скъпи приятели! Миналия път започнахме разглеждането на една не много приятна тема за наднорменото тегло и влиянието, което то оказва върху здравето ни. Защо казвам, че темата не е приятна? Защото ни се иска да се храним без да се ограничаваме и в същото време да нямаме проблеми с килограмите. Реалността обаче е друга. И всяко любимо ястие или десерт, от което сме си хапнали в повече, отколкото е било нужно за организма ни, се лепи, образно казано, върху талията. Наднорменото тегло причинява много здравословни проблеми. Някои от тях са свързани с увреждане на сърдечния мускул, с повишени стойности на кръвното налягане, както и някои видове рак. Но една от най-честите последици е диабетът. Един на всеки 20 души страдат от диабет. Държавите, в които до 2300 година се очаква най-голямо повишаване на заболеваемостта, са Китай, Индия и САЩ. Поне 80% от хората с диабет тип 2 страдат и от затлъстяване. Двете заболявания са толкова тясно свързани, че много здравни експерти говорят за диабезитис. Броят на диабетиците чувствително нараства през последните години. Случаите на затлъстяване също. Затлъстяването е рисков фактор номер 1 за отключване на захарен диабет. Всяка година 3,4 милиона души по света умират от усложненията на диабета. Световната здравна организация прогнозира, че до 2030 година той ще е седмата по важност причина за смъртност в света. Ако диабетът е смъртоносен враг, това е важно да разберем как можем да го победим. И така, какво представлява захарния диабет? Нашето тяло разполага със сложна система от кръвоносни съдове, която прилича на мрежа от тръбички с отвори от 2,5 см до съвсем малки, до няколко микрона, през които с усилие се промъква дори една червена кръвна клетка. Кръвта пренася всички хранителни вещества, необходими на клетките, за да функционират правилно. Източникът на енергия за клетките е прост монозахарид, наречен глюкоза. Твърде много глюкоза може да увреди клетките. Затова тялото по изумителен начин регулира количеството на захар в кръвта. Тук е ролята на инсулина – вещество, което се произвежда в орган, наречен панкреас. Диабетът е хронично заболяване, при което количеството захар в кръвта не се регулира правилно. Или тялото не произвежда нормално инсулин при захарен диабет тип 1, или се развива резистентност към инсулина, което означава, че захарта не може да се регулира успешно – захарен диабет тип 2. Трети тип диабет се развива при бременни жени, които до този момент са били с нормални нива на кръвната захар. Най-често се случва след третия месец от бременността. Затлъстяването при бъдещите майки е водещият рисков фактор за наднорменото тегло и при децата. То води до увеличаване на риска от високо кръвно налягане по време на бременността, както и от други тежки усложнения. Наблюдава се по-голяма вероятност за вродени дефекти и сърдечни проблеми при бебетата, родени от затлъстели майки. Високите нива на глюкоза в кръвта на майката увреждат деликатните клетки в организма на бебето, което води до клетъчна смърт и увеличава аномалиите при плода. Диабетиците често се оплакват, че отделят повишено количество урина. Загубата на течност и захар чрез урината стимулира механизма на жаждата и затова те понякога пият по много вода. Възможно е да последват дълготрайни увреждания на периферните нерви и кръвоносните съдове. Последното може да доведе до инфаркт, инсулт или бъбречна недостатъчност. Запушването на увредените кръвоносни съдове може да причини гангрена в крайниците. Ако диабетиците искат да избегнат или намалят риска от тези усложнения, е необходимо да спазват правилата, с които ще ви запознаем